Уважаеми съграждани, уважаеми гости, добре дошли на нашия празник. Вглеждайки се далеч, далечното минало, отчитаме, че от 1338 години съществуване на Дунавска България, 649 преминават в условия на чуждо владичество, изличило съзидания, родови престиж и вековни достояния. И макар дълго на картата на света да е липсвала България, днес ние сме българи. Нас ни има, има я и българската държава, благодарение на читалищата, наред с християнската църква и училищата, пренесли през мрака на робството светлинка на славянската писменост и християнската вяра, разбръсквали искрата на самосъзнание в българските сърца. 115 години читалище в Хисаря, 10 години фолклорен танцов състав Хисарски ритми, 10 години литературен клуб Извор, 35 години театрален състав Театър без диплома, това е повод за гордост. Повод да се обърнем назад и да се поклоним на първите, на основателите. 14 ноември 1904 година. На тази дата учителят Никола Младенов, роден в Сопот на 15 януари 1852 година, заедно с местните жители Енчо Немов, Антон Апостолов, Стоил Антонов, Купринаров, Видол Пихливански и Иван Бормалиски слагат началото на читалищното дело в Хисар. По този повод вестник Просвета, издаван в Карлово, брой 34, страница 3 от 30 ноември 1904 година, с подробности описва създаването на читалището. На 21 ноември, само 7 дена след учредяването, Иван Вазов е провъзгласен за почетен председател и това не е случайно. От 1880 година Вазов редовно пребивава и твори в Хисаря. Тук той написва едни от най-хубавите си творби. На практика той слага началото на библиотечния фонд, като подарява много свои и от други автори книги. Някои от тези книги са с автографа на Вазов, пазят се и днес. Първото читалищно настоятелство е със следния състав. Никола Младенов, председател, Енчо Немов, подпредседател, Стоил Антонов, касиер, Антон Апостолов, секретар и Купринаров, библиотекар. Данни за този състав получаваме от първият устав на читалището, утвърден от Министерство на народно просвещение със заповед номер 990 от 10 май 1905 година. Вече 115 години читалище Иван Вазов 1904, град Хисаря, остава вярно на читалищата идея, идеята да опазим кълновите на българското свободомислие. Сега тази идея търси истинска и недосмислена подкрепа, която да гарантира справедливост, доверие и закрила за таланта на народа. Читалището заслужава по-добра съдба. По-добра съдба са заслужили и хората, посветили знания, умения и сили за това свято дело, което оцеля заради безкорисната мисъл на своите създатели и крепители в годините на войни, робство и диктатури. Днес той има право да съществува и като реликва, и като алтернатива на бъдещето. Прекланяме се с почет
пред 115 годишнината на нашето читалище с признателност към основателите му, уважение и почет към всички негови приятели и деятели, с обич към всички самодейци и всички, които ценят и милеят за тази институция, наречена Народно читалище. Поклон! Уважаеми съграждани и гости, историята на нашия град е обвита в легенда и затова нашият празничен концерт ще започне с една от тях. Thank you.
Thank you.
Уважаеми зрители, за мен е удоволствие да поканя на сцената тук при нас госпожа Пенка Ганева, кмет на община Кисаря. Уважаеми се граждани и гости, скъпи приятели, за мен е удоволствие да ви поздравя със 115-та годишнина на Народно читалище Иван Вазов. Основано на 14 ноември в далечната 1904 година, то преминава през много превратности и успява да достигне до днешния знаменателен юбилей. Много хисарчани, повече от век, отдават своите сили, за да работят за нашата култура и просвета. В миналото основателите избират да поканят със свой патрон нашия велик писател Иван Вазов, любимец на Хисаря и чест негов гост. Много пъти той дарява на библиотеката свои произведения с автограф, както и произведения на редица други автори. Запазен е и уникален печат с лика на Иван Вазов, първия печат на Народното читалище. Но заслужават адмирации не само миналото, а и сегашното, настоящето на това читалище. То дава покрив на много малки и големи самодейци, които изявяват таланта си на тази сцена. Благодаря най-напред на колектива на фолклорен танцов състав Хисарски ритми и ги поздравявам с тяхната 10 годишнина. Благодаря им за това, че те донесаха много отличия от различни, както международни, така и български конкурси. Искам да благодаря и на всички останали колективи в това читалище за тяхната всеотдайност и за техния труд. Адмирации получават колектива на театрален състав Театър без диплома, Литературен клуб Извор Хисар, Детска музикална школа, Детски танцов състав, Мажоретен състав и всички останали. Искам да благодаря на ръководството на читалището за това, че с тяхната дейност те успяват да осъществят много проекти, като примерно изложението, което беше наскоро, също така пролетно наигравани и много други. Искам да ги уверя, че в лицето на общинска администрация и в мое лице ще получат винаги подкрепата и съдействието, за да могат да продължат своята мисия. Скъпи приятели, българското читалище е най-ревностният пазител на националните традиции и фолклор на българщина. Поздравявам всички, които всеотдайно работят в полза на читалищното дело. Пожелавам им здраве, успехи, творчески хъс, много бъдещи успехи и много вяра, че следващите поколения ще продължат да запазват българския дух. Честит юбилей!